Тук чета по изключение директор агенция Митници и четем А, Б, С, А, Б, В, Г. Те тук доста изключения влизат. В смисъл, може би е добре да се каже за кое всъщност се отнася, защото от тази страна тук с тия цифрички и с тези всичките изключения, които са доста голям диапазон, обхващат, особено последното при обоснована необходимост, свързана с обществен интерес, е доста така обтекаемо и когато всичко това се спази, ние всъщност спираме ли го този износ с това изключение в точка 4? Или ние целиме конкретни износители, въпросът ви е хубав. които Не, трябва да се въпросът кажат, ви е добър. да се кажат. Въпросът ви е добър. Ние наистина даваме гъвкавост на директора на агенция Митници да разрешава износ, въпреки забраната на Народното събрание. Но ако погледнете в следващата точка, ние го караме в срок от 5 дни от това разрешение, всяко едно от тези разрешения, той да докладва Народното събрание какво е направил, съответно ние може да отменим това разрешение. Ако тези 5 дни ви струват дълъг срок, защото това беше коментара и от колежката, можем да намалим този ден, този срок на 2 дни, примерно. Това може да направим тази редакция и тук. Добре, може и в деня. Да, в деня. Према, нали, това казвам, това е първо ще е постфактум, второ са доста широко обхват, така че аз контрола в случая, така както е написано, не знам доколко и как ще се осъществи. Това ми е въпрос. Се възлага на директора на агенция Митници да осъществява контрол по забраната за износ и да решава кои са изключенията. Тоест хем е забранено, хем обаче има врата. Има много широко отворена врата. Изключенията са в изпълнение на международен договор, необходими за предотвратяване на значителни вреди за български икономически оператор, каквото и да означава, свързани с хуманитарна помощ, при обоснована необходимост, свързана с обществен интерес. По-широко отворена врата от това аз не знам.